така, Митко, какво се случи, когато ти спряха полицаите и ти направиха тест с дръг теста, който показва, че си на микс от наркотици? Какво си? Значи на 17 октомври става това, на рождения ми ден, в 9:30 сутринта, ма спряха от РПУ град Камено. Полицаите, които ми изискваха проба за алкохол и за наркотици. Казах им, че няма никакъв проблем. Не съм отрекал за пробата за алкохол и за наркотици. Направиха им първо пробата за алкохол, която излезе отрицателно, че нямам никакъв алкохол в кръвта. След това ми казаха да изчакам от 15 до 20 минути за пробата за наркотици, за да дойде инспекция от Бургас, която да ме изследва за наркотици. Изчакахме може би около половин час и ми излезе амфетамин и метамфетамин. След което аз изисквах кръвен тест. Ти поиска сам кръвен тест? Аз поисках сам кръвен тест, нали? За да може да съм сигурен в себе си. Просто съм сигурен в себе си, че не съм употребявал нито амфетамини, нито метамфетамини. Нищо не съм употребявал такова. И в последствие, вече на 10 месеца по-късно... Кръвният тест ти го чака да излезе 10 месеца? 10 месеца очаквах да излезе кръвният тест, от което ме спряха от работа, с това си храня семейството. Нали, през тези 10 месеца много тегало ми беше. Ти какво много работиш? Имам фирма за камиони, за тежкотоварни автомобили. Те ти отнеха книжката? Те ми отнеха книжката и просто бях с вързани ръце с една дума. Колата взеха ли? Колата ме взеха, в последствие в което, нали, не ми излезе кръвният тест и не ми освободиха колата. Кръвният ми тест с урината ми излезе отрицателна и ми върнаха и колата. Сега ти върнаха колата. Кога излезе кръвният тест и урината? 10 месеца по-късно. Точна дата не мога точно да ви кажа, нали, на коя дата. Точно, ама 10 месеца знам, че по-късно ми излезе кръвният тест. Какво ти казаха от полицията, когато ти връщаха колата? Какво ми казаха? Нищо, не ми даха ни по обяснение. Просто ми я върнаха колата и това е. Извикаха те и ти казаха вземи си колата? Да, и ми казаха вземи си колата и... А книжката върнаха ли ти? Да, и книжката ми върнаха. Впоследствие, когато вече ми излезе кръвният тест отрицателен. Това е 10 месеца по-късно. Какво претърпя ти за тия 10 месеца? Бая поражения претърпях. В смисъл такъв, финансови и нефинансови, много тегаво ми беше. Много тегало ми беше. Наистина, през тези 10 месеца ми беше ужасно тегало. Но, слава на Богу, избутахме. Така, и сега, когато вече всичко стана ясно, че ти дрога не си употребявал, да, когато си седнал зад вулана, как смяташ да потърсиш правата си? Мисля да ги съря. Мисля да ги съря, това е. За да може да има все пак някакъв толеранс, някаква компенсация на тези 10 месеца, на които ми е отнета книжката. Защото съм изгубил и работа, изгубил съм и клиенти, както ви казах, имам транспортна фирма, изгубил съм и абсолютно всичко, както се казва, и мисля да ги съря. Всеки да не си получи дори едно извинение. Дори едно извинение и едно благодаря, нали, както се казва, да, не съм получил. И да, това е. Добре.